Здравейте, скъпи приятели! Намираме се отново пред офиса на ЕЛР и имаме прекрасния повод в период, в който държавата е в частичен локдаун, да връчиме още един Мерцедес. Този път е на семейство Ставри. Днес се връчиха два Мерцедеса, това е важно да кажем, и двата са в екип Leverage 21. До мен са щастливите собственици на новия Мерцедес А-клас, семейство Ставри. Бихте ли се представили на кратичко откъде сте, с какво се занимавате? Ние сме от смесо Стави, аз съм Кремена, ние сме от село Червен. Потребители сме от 5 години в другата ни компания. Ползвахме продуктите само около 4 години и половина. И тази година, април месец, взехме решението всъщност да правим и бизнеса с компанията. Да, 4 месеца по-късно, както стартирахме, както сериозно взехме решение, стигнахме това ниво за А-клас. Преди това имахме собствен бизнес, пробвахме в чужбина, бяхме на работа, работихме в производство и така нататък. Доста опити направихме, но доста някои от тях неуспешни, други криза дойде, пандемия, затвориха ни и така нататък. Като не осъзнахме, че тук е истината и дори в трудни времена като това се развиваме доста добре, което го пожелаваме на всички млади хора като нас. Все пак на 27 и на 30 години с втора чисто нова кола от компанията, преди един месец взехме полото, си е доста добро постижение и доста добро признание за нас. Супер! Директно ми отговорихте и на втория въпрос. Да, наистина, втори автомобил в рамките на по-малко от месец, може би. Това е уникално. Добре, вие сте партньори и преди основаването на Leverage и след основаването на тази система. Усещате ли някаква разлика? Огромна разлика. Когато работиш с правилните хора и когато следваш успешни хора, които те подкрепят постоянно, виждаш примера и да следваш, успеха е гарантиран. Имахме опит без Leverage, преди Leverage да работим по тази система, имахме опит, но неуспешен от Leverage, който приключи много бързо, но сега вече работим по правилния начин и резултатът си на лице. Да, абсолютно. Системата работи. Добре, вие сте от село, кое беше? Червен. Област Пловдив. Село Червен. 500 човека на село. Добре, както знаете, приятели, човек когато е от село, обикновено казва, тук при нас няма възможност, няма развитие, хората няма ли пари и така нататък. Това не ви ли попречи на вас да се развивате? Не, абсолютно категорично не. Бизнесът ни е такъв, че ни дава възможност. Ние имаме мрежа дори в партньори в Белгия, в Холандия и това, че сме от село, напротив, то е много голям плюс, защото си гледаме момченцето на село, имаме спокойствие и време да работим. Супер! Тук до нас са и вашите златни лидери на организация. Дошли са да ви поздравят Християн Григоров и Диана Брайкова. Поздрави къде даже Злата. Здравейте! Това, което искам да пожелая на това младо семейство е да продължат по пътя. Виждат вече, чухте ги, те са сигурни, че пътя е правилен. До тук нататък си трябва работа. И интересно е, че всеки един, който вземе решение, може да постигне същото. Не е сложно, не е трудно да достигнеш за няколко месеца до 2000 лева доход, да имаш два автомобила чисто нови и това да бъде само началото на това проект пълноценен живот. Защото ние всички вярваме, че човек трябва да живее пълноценно и сам да реализира собствения си проект, а не да чака някой друг да го направи. Пожелавам им успех! Здравейте от мен! Първо искам да кажа, че съм много развълнувана, щастлива и горда, че поредни наши партньори в тези времена, в тези месеци, в които живееме, успяват заедно с нашия екип и нашата система. Това, което искам да им пожелая, много бързо техните партньори да последват техния пример, те да бъдат същия стълб сигурност и опора, каквито сме всички ние в Leverage 21, така че много техни партньори след тях скоро време да вземат своите лични автомобили и да грабнат живота си в процес. Чудесно, много ви благодарим и сега кратко послание за тези, които ще гледат това видео. Може да бъдат кандидати, хора, които в момента се чуват дали да стартират бизнеса. Може да бъдат стари партньори, като вас, които отдавна знаят за компанията, ползват продуктите, доволни са, но не ползват маркетинговия план.
дайте вашето послание за всички тези, които така гледат и искат да учат малко повече. Ами моето лично послание е това, че всеки трябва да намери своята цел и мечта, да се хване за нея и да... Това е начинът. За нас това е начинът. Просто имаме дълбоко в себе си много големи мечти и знаем, че това е начинът, по който ще ги сбъднем. Затова всеки нека намери дълбоко в себе си най-голямата си мечта и да ги сбъдне с постоянство и много упорито, както всички ние правим. Моето послание е: ценете свободата си и се борете за нея. Независимо дали говорим за време, за финанси и за всичко останало, което искате, за здраве. България е една прекрасна страна, има прекрасни възможности и това го доказва. И ние сме с вас, който реши, ние сме екип, заедно работим, помагаме си. Супер! Айде всички заедно! 3, 2, 1! Левани 21!